желание да намерим отношения за цял живот и да не останем сами. Те имат основа страх. Страх да не остана сама. Страх да не загубя този човек. Резултат от това винаги е самота. Защо така се получава? Първо, защото идея, че трябва да бъде точно с този човек, кара ни да не забелязваме неговите недостатъци, слушаме повече главата си, колкото сърцето си. Жените не се основават върху интуиция, а наобратно я пренебрегват. Това води само към продължителни години и чувство на страх, страх да не го загубя, страх да не направя нещо, което предизвиква неговата загуба. Накрая, след всички тези мъки, пак оставите сами.